Здравейте, хора! Айде, Да. представете се. Ами, съм аз Софи. съм Ники, това е Нека сме на София. рожден ден. Айде, на Да. Софи да рожден ден. Айде! Така, оценяваме напитки. Това е Ела па Кока-кола. насам, да се Да. виждаш. Кока-кола. Айде, Ники. Така. Нели пие Кока-кола. зеро. Да, аз бях. Кока-кола. Кока-кола без захар пия. Айде пето. Да, пето място. Айде, пето място е добре. Това е студен чай. Ау, Някакъв студен чай с праскова. добре. Айде на Някъде трето, на седем. айде на четвърто. Айде на шесто, искате ли? Да, на 6. По средата. На 6. Red Bull. На 4 някъде. Може на 4. Маник, това е енергийно. Енергийна напитка, да, не трябва да пием енергийна. Не Вредни знам. са. Ми някъде към 8 можем. Искате ли 8, да? Да, 8. Да, кои сте си Какво е? напитки? Някакви... Не знам. Пак студен чай. Айде на девето. Да, на Защото не добре. знам какви. Не знаем какви са, да. Швепс. О, швепс, ами на 4 може да го сложим. Айде на седмо. Добре. Добре, айде на седмо, че може да има седем. по-хубави някакви. Фанта на 4. Фанта. Коя ви е любимата фанта? Моята е с грозде. моето. Моята е с грозде. Да, грозде. Спрайт. На второ място. Трето. Маля, аз много мразя. На второ място ще го Добре, айде. сложим. Си го Или направим. Айде на второ, айде. Айде. Вода. вода на първо. На първо. Да, кой не обича вода. А това е същото, майко. Айде на не, десето. това е, да. Айде на десето, че не го Да. Това знам. е предишното. И Сок. това е Фреш. фреш. Айде Да. на трето. На трето. Да, Е, супер. Да, първо. Чао. Обичаме те. Айде!